Докторе, анестезията ще боли ли? Не. А операцията? Не знам. Ние не сложихме анестезия. Иванчо, защо закъсня за училище? Един човек беше блъснат от влак. О, ужас! Какво направи ти? Той да го как пълзи. Какво става? Защо си в черно? Имам лоша новина. Котката ми почина. А каква е добрата? Спести ми разходите за храна. Писна ми от живота. Ще скоча през прозореца. Живееш на първия етаж, Иванчо. Поне се хвърли пред трамвая. Докторе, мисля, че чувам гласове в главата си. И аз ги чувам, но нямаме време да обсъждаме това. Гилотината е почти готова. Тате, разкажи ми приказка за лека нощ. Имало едно време един човек. И после вече нямало. Търсиш ли работа? Да, но нещо с перспектива. Стани грубар. Никой няма да останеш без клиенти. На вратата на моргата. Работим, докато всички други почиват. Имам две новини. Добра и лоша. Кажи добрата. Успяхме да спасим мозъка ти. А лошата? Вече си в буркан. Когато ме кремират, искам пепелта ми да бъде разпръсната в мола. Защо? Така поне жена ми ще ме посещава всеки ден. Ако ти харесаха тези вицове, свали нашата най-нова книга Смях с By AI. Там ще намериш 404 вица. От класически до най-тъпите, с черен хумор, блондинки, тъщи, Байганю, Чък Норис и други мегагерои. Линк в описанието или в първия коментар. Благодаря за вниманието и до следващия виц.